В началото на януари 1903 година вътрешната организация провежда конгрес в Солун, на който се взима решение през лятото на същата година да се вдигне от нея вече всеобщо въстание в Македония и Одринско. Това решение на практика обезсмисля конфликта между централисти и върховисти, тъй като, както вече споменахте, основният проблем между тях е именно този, да има или да няма незабавно въстание. След като вътрешната организация взима решение за въстание, между централисти и върховисти е сключен мир и отново се установява старото сътрудничество. Върховистските дейци формират многобройни чети, с които масово се включват в въстанието, което избухва, както знаем, на Илинден в македонските в окръзите западно от Вардар, на Кръстов ден в района на Янен Сандански в Серския революционен окръг и на Преображение Господне в Одринска Тракия. Т.е. на 3 дати различни избухва въстанието. Върховиските дейци се сражават срещу турците под предводителството на генерал Цончев, полковник Янков, Петър Дървингов и други офицери от българската армия, най-вече в района на Серски революционен окръг. След разгрома на въстанието, както знаем към края на 1903 година, конфликтът между върховисти и централисти за известно време изглежда затихнал, но през следващата година отново се разгаря. Междувременно Върховният комитет е забранен от българското правителство и продължава да съществува като нелегална организация. В крайна сметка, братоубийствената разпън между върховисти и централисти е прекратена последния начин. На 30 октомври 1905 година Рилският конгрес на ВМРО решава да изпрати на вътрешната организация, която, както вече отбелязахме, точно на Рилския конгрес има решение да се нарича Вътрешно Македоно-Одринска революционна организация. На Рилския конгрес решава да изпрати до генерал Цончев, предводителя на върховистите, писмо, в което му се дава следния ултиматум. Конгресът намира за уместно сега да ви поднесе настоящото съобщение и да ви подкани в името на истинско разбраните интереси на освободителното дело доброволно да разтурите сами вашата група и да прекъснете сепаратистичната дейност както вътре в страната, така и вън от нея, за да се намалят пречките и да може тя да съсредоточи всичкото си внимание и всичките си сили в борбата срещу общите врагове на Отечеството. Изненадващо, генерал Цончев решава да приеме ултиматума и като последствие Върховният комитет се разпуска. А всички чети на неговата организация до пролетта на 1906 година се изтеглят от Македония. Това де-факто е краят на върховистите.